23 и 24 юни в Разград се провеждат традиционните бели нощи. Разградчани и гостите на града ще могат да се насладят на много културни прояви в художествената галерия и музеите в Разград. Кулминацията на белите нощи е постановката "Потайна доба, Юди и Броднице шетат по Еньов ден". Това е свързано с представители на нашия народ за борбата между доброто и злото. И в крайна сметка не винаги доброто побеждава, но човек трябва да се бори срещу злите сили. Потайна доба е под патронажа на Габански ансамбъл и Народно читалище "Напредък". Юдите и бродниците ще бъде представен от читалище "Напредък", един творчески поглед към тази ритуална практика, поверия и суеверия. Ще бъде представена и част от Рогозенското съкровище. За пръв път в Лудогорието ще могат да се видят 15 уникални съда. На вила Рубана в античния град Абритус предстои да се представи пред зрителите античен римски ритуал за прогонване на злото и очистване на земята.